българското училище днес учим за революционера и апостол на България Васил Левски и началото на Март и баба Марта. Вие как се казвате? Кристофър, Мейсън, Ники. Как се казваш? Баба Марта. Обичате ли историята на България? Приятно ли ви е да учите за той, който не е освободил, и баба Марта, която помага, която дава душа на България? Да. Много. Да, днес ще ви покажем много неща за България и за Васил Левски. И най-вече за началото на пролетта и баба Марта. Ти знаеш ли за мартиничките? Да. Знаеш кой ги раздава? Баба Марта. Как се казвате? Теди. Софи. Знаеш какво означават тези мартинички? Червеното и бяло. Червеното знаеш какво означава? Или бялото? Но от тях означава момиче, другото момче. Всички деца ли трябва да носят мартиничките? Всички българи или само децата, само големите? Кой трябва да носи мартиничката? Всеки, който има желание, трябва да носи мартиничка. Всеки българин, аз досега никога не съм виждала българин без мартиничка. Всеки обича този празник и всеки носи мартиничка за здраве, за успехи, за щастие, за плодородие в семейството, в градината, в къщата. Какви са били думите на Васил Левски? Знаете ли? Не. Ако спечелиме, ако освободиме България, всички ще бъдат освободени. Ако загубиме, тогава само него ще загубят. Какво са учили за историята на нашата страна? Като важни хора, например? Кой е много важен в освобождението? Васил Левски. Знаете ли нещо за него? Самото му име Левски, защото той скача като лъв. Какъв човек е бил? Много добър човек, много е искал да има свобода и да турците и българите да не се бият, просто да са свободни всички. Той се обличаше като турците, за да не го фанат. Да. Здрасти. Здравей. Как се казваш? Софи. На колко си години? На 9. Кой ти е любимият цвят? Оранжево. Знаеш кой сега президент в България? Не. И аз не знам. Как се казваш? Еди. А на колко си години? 8. А какво е това? Слънце. Що е кафяво? Не знам. Той иска да е кафяво. А това? Това е шоколад е. Шоколадова торта. Облак. Що вали шоколад? Чух, че харесваш лимонов сок. Да. Защо харесваш лимонов сок? Кисело ли е? Защото е кисел. Да. Искаш ли да си водеща на това шоу? Не знам. Много е забавно, повярвай ми. Не слагаш ли много захар вътре в това, така че миксваш двете? Някой път. И не гадно ли е така, като е супер кисело? Колко често го пиеш първо на първо? Само като много се изнервям. За какво се нервиш? Някой път майка ми и баща ми много ме изнервят. Само го пиям. Сам ли си го правиш? Не само тати ми го прави. Ама те те изнервят. Да, това ще аз ги накарвам те да го направят. Ако те искат. Ако те искат. Ти го накарваш, ако те искат. Да, т.е. ако аз искам. И всеки път искам, за това трябва. Ти си като шефа на къщата. Да. Ще станеш ли водеща с мен?
Самотна. Може. Да, самотна работа е да си водещ. Когато пролета дойде, ние сваляме мартиничката, слагаме я под камък или я вързваме на дръвче и ако после под камъка има мравчици, означава, че годината ще бъде плодородна. Също така, аз вярвам, че когато мартиничката е сложена на дръвче, това дръвче ще даде много плодове. Ти някога срещала ли си Бяла Марта? Или дядо Коледа? Или дядо Мраз? Или Да. Зайчето? Срещала си ги? Кой си срещала всичките? Или някого си срещала? Дядо Мраз и баба Марта. Забавно е. Те готини ли бяха? Баба Марта готина ли беше? Благодаря ви. Благодаря ти и аз. Да, тя беше при мен преди малко. Тя е готина е. Това ли ти е мартиничката? Бяло, зелено и червено. Като България, нали? А знаете ли сега какви политически проблеми има в България? Не. И аз не ги разбирам. Благодаря ви за това шоу. Аз съм Гари. Аз съм София, благодаря. И Ще видим другия път. да, ще видим другия път. До скоро от мен и от теб. И от мен. Да. Ще видим другия път. Да.